Черно море победи Боте Врат с 2 на 1. Матчът бе от 13-я кръг на първа лига. Файсел Касми откри резултата в 32-та минута с удар от дистанция, а в края на първото полувреме Аласан Дайя изравни след центриране от тъглов удар. Варненци започнаха матча с повече агресия. Още в 16-та минута Файсел Касми стреля към вратата на Христо Митов, но стражът на Ботев в парира удара. Последва ситуация и за врачани. Чавдар Ивайлов намери Юлиан Ненов от дясно, който шутира, но топката се удари в страничната града и излезе в аут. Втората част отново започна с доминация за моряците, които пропуснаха две добри положения пред вратата на Королев, който се появи на мястото на Митов. В 79-та минута Кориор изригна с 13-тия си гол през сезона. Звездата на Варненския тим получи топката от Късми и със страхотен шут по диагонала спря топката в мрежата на Королев. В следващия кръг врачани се изправят срещу шампиона Лудогорец. Матчът ще се играе на 29 ноември в разград от 14 часа и 45 минути.